Здравейте, приятели! След като създадахте вашите продукти, физически или дигитални, без значение, сте готови вече да ги рекламирате. И аз ще ви покажа как стават. Както знаете, Facebook рекламите са наистина един мощен инструмент за маркетинг, който ви позволява да достигнете до милиони потребители. В нашия случай в България само 2 милиона потребители използват Facebook. И на тях може да рекламирате, може да представите своят продукт или услуга пред точната аудитория, която се интересува от това, и това ще ви помогне да правите своите продажби. Съответно, нека ви кажа какво представляват Facebook рекламите. Това са едни платени постове, съобщения, които се показват в Facebook фида, на място, където скролвате, хоумпейджа на Facebook, или примерно в страничната дясна лента, на стори може да се покаже и също в Messenger. Виждали сте тези малки снимчици, които се появяват между съобщенията. Това също са реклами. И тук идва момента да ви кажа какви са предимствата на Facebook рекламите и защо да ги изберете. Може с Facebook реклама да достигнете до определена възрастова група от хора, например, които биха използвали вашият продукт, или пък хора, които се интересуват от нещо определено, което е свързано с вашия продукт. Може да таргетирате. Таргетирате означава да насочвате рекламата си към определен тип хора, които се интересуват от определено нещо или са над определена възраст, както говорихме до сега, или са от определен пол, мъже и жени. Също така, Facebook рекламата ви дава възможност и инструменти да проследявате нейната ефективност. Например, да виждате колко хора са видяли рекламата, колко са кликнали на нея и са извършили желаното от вас действие. И също така ви дава възможност да ретаргетирате. Например, да показвате точно определена реклама на хора, които вече са се интересували от вашият продукт и са влизали на вашият сайт. Това са най-големите предимства на Facebook рекламата. Как работи Facebook рекламата като цяло? Трябва да си създадете бизнес страница в Facebook. Някои от вас сигурно вече имат такива. Трябва да използвате бизнес менеджер в Facebook. Трябва да определите целите на вашата реклама. Дали искате продажби, дали искате лидове. Лидовете са неща, които хората да правят на вашия сайт определени. Например, като да си оставите имейла или телефона и после да се свържете с тях. Другото, което ви дава възможност Facebook да правите, да избирате формата на вашите реклами и след това да следите и оптимизирате рекламите. Това са нещата, които може да направите с Facebook рекламата, което ви дава възможност напълно да ръководите вашите продажби. И в това видео, то е така опознавателно за Facebook рекламата, да кажа. Искам да ви запозная с най-използваните термини във Facebook рекламата и тяхното кратко описание. За да може, като направите на рекламна кампания, вие да знаете какво означават тези метрики, които виждате, и тези числа. Първата метрика, с която искам да ви запозная, е CPM. Това показва цената, CPM показва цената на 1000 показвания на вашата реклама. И съответно, колкото по-нисък ви е CPM-а, толкова по-добре. Ако таргетирате, например, и мъже и жени на всякаква възраст, CPM-а в момента е между 5 и 6 евро за новостартираща реклама, като може да падне между 2 и 3 евро, което е супер, защото вашата реклама се показва на повече хора. Не се притеснявайте, ако в началото е по-висок. Има различни причини за това. Би трябвало с дните, като минават първи, втори, трети ден, откакто е пусната рекламата, самата реклама да се развърти, така да го нарича, и да падне CPM-а. Втората метрика, която е много важна, това е Cost per Click. CPC-то, това е цена за клик. Сума, която плащате всеки път, когато някой кликне върху вашата реклама, без значение дали само за да прочете описанието, ако е по-дълъг текста, се появява един бутон "Прочети повече". Дори този клик
или кликат върху самата снимка, за да я види в голям размер, се брои и вие плащате за това. Следващата метрика е CTR. Това е Click-Through Rate, който е много важен. Това е една от най-важните метрики. Показва процента на кликванията между броя на кликванията и броя на показванията на рекламата, но реално ви показва хората, които са кликнали и са влезнали на сайта, което е вашата главна цел в този случай. Затова е толкова важна метриката. Преминаваме към ROAS. Това е вашата възвръщаемост на рекламните разходи. Измерва колко точно е ефективна вашата реклама, показва ви колко пари сте дали за тази реклама и колко сте спечелили. Съответно, ако числото е над 1, значи, че сте на печалба. Въпреки, че трябва да се вземат и всички останали странични разходи, за да си сметнете точно колко е вашата чиста печалба от продажбата на продукта. Преминаваме към аудиторията. Както знаете, аудитория е група от хора, до които искате да достигне вашата реклама. Вече споменах, че може да ги таргетирате по възраст, пол, интереси. Може също така да правите и Lookalike Audience. Това значи, че може да кажете на Facebook да вземе тази група от хора и да ви направи подобна група от хора. Има варианти да Facebook да взима информацията от вашия сайт, може и вие да му качите списък с хора, с имейли и така нататък и той да намери подобни хора, което малко не върши работа, след като iPhone-ите апдейтнаха своята iOS 14 и забраняват вече така свободното четене на лични данни. И малко трудно Facebook да знае кой какъв и от какво се интересува, но си има различни начини, по които Facebook получава информация, по страниците, които харесвате, това, което правите във Facebook, може да предположи дали реално вие бихте се интересували от това. Следващата аудитория е къстъм аудиторията, персонализирана аудитория. И, както споменах, това е аудитория, която вече може да се направи от данни, които притежавате. Ето списъци с имейли или посетители на сайта ви. Пиксела. Пиксела е код, който се поставя на вашия уебсайт, за да следи действията на посетителите и да измерва ефективността на рекламите. Това значи, че пиксела ще каже на Facebook дали имате продажба, дали имате лид, например, клиента, ако си остави имейла и телефона, например, когато продавате услуга и клиента може да си запише, например, час за консултация. Той си оставя тези данни и Facebook го отчита. Следващата метрика са импресиите. Това са показванията, броят пъти, в които вашата реклама е била показана на потребителите. Стигаме до Reach. Това е броят уникални потребители, които са видели вашата реклама. Естествено, колкото по-голям е Reach, толкова по-добре. След което преминаваме към AdSet. AdSet е част от Facebook рекламната кампания, в която се задават точно каква да бъде аудиторията, бюджета, местоположението на рекламите и кога да се вижда. Може да ги пуснете 24/7, но има и вариант да ги пускате примерно в понеделник, в сряда, в петък, което не ви съветвам да правите, но в някои случаи може да е наложително. Друга важна метрика е конверсиите. Конверсия е действието, което искате потребителя да извърши, след като види вашата реклама, без значение дали е лид, да си остави данните или е поръчка. Така, следващото нещо е фриквенсито. Фриквенсито реално показва средния брой пъти, които потребител е видял вашата реклама. По принцип не е препоръчително фриквенсито да е над 3 като число, но все пак, ако тази реклама продава, аз не бих я спряла. Доказано е, че един човек трябва да види 8 пъти нещо, за да го купи, или 8 пъти да влезе на вашия сайт, за да го купи, така че няма проблем. Ако продава,
Работеща реклама не се спира никога. Това е едно от най-важните правила. Така, engagement. Това значи взаимодействие, както съм написала, всички начини, по които потребителя си взаимодейства с рекламата, кликания, харесвания, коментари и споделяния. Това са видовете engagement. В някои случаи е добра практика да се пускат две паралелни рекламни кампании. Едната да е за engagement, защото показва на Facebook, че така потребителя има интерес към вашата реклама, а другата да е за продажби. И те взаимно си помагат. Така, следващата оценка за релевантността на рекламата. Показва колко добре вашата реклама резонира с избраната аудитория на база на нейната ангажираност. Аз не бих гледала много тази метрика като цяло. То се вижда, дори и да не лайкват, ако има продажби, рекламата си върви и това е. Така, кампания. Кампанията е най-главното звено от самата реклама, така да кажа. Вътре може да има адсетове, както видяхме малко по-нагоре. Ето тук. Адсетовете са в рекламата, в кампанията и в тези адсетове има реклами. Така е структурирана Facebook рекламната кампания. Първо имате кампания, после адсетове, после реклами. С тях ще се запознаем в следващия видео. Така, периодът от време, през който Facebook проследява действията на потребителите след взаимодействие с рекламата, за да измери конверсии. Това е Look Back Window. Има такъв window, който също се задава за аудиториите, когато Facebook гледа за действията на потребителя за 180 дена назад, който е максималния период. Също не бих обръщала внимание на тази метрика. Следващата, но нали ви казвам като информация, за да знаете, ако видите, да знаете за какво става въпрос, това също е важно. Следващата метрика е ретаргетирането. Това е повторното насочване. Ретаргетинг кампании се пускат за хора, които вече са влезнали на сайта, но не са купили вашият продукт, за да може допълнително да им излиза вашата реклама и те да направят това действие. Купуването на продукта, което вие искате да направят. Предпоследната метрика или по-скоро термин Lead Generation. Това е генериране на лидове. Както казах, това са кампании насочени към събиране на информация от потенциални клиенти, като имейли и телефонни номера. После вие може да се свързвате с тези клиенти, да им обяснявате. Например, тази техника се използва, когато курсът е по-скъп, над 500 лева, защото никой не влиза и не си купува така нещо за 500 лева, освен ако не е някоя техника на известна марка, която вече е доказана на пазара. Ако вие вече не сте се доказали като експерт, моят съвет е да си пускате такива кампании за лидове, за да може да се свързвате с клиента и да си обяснявате какво точно представлява вашият продукт или услуга и така да завършвате поръчката. Последно искам да ви обясня какво е AB тестинг. AB тестване е метод, в който сравнявате две версии на рекламата, за да видите коя се представя по-добре. Едната версия се показва на един потребител, втората версия се показва на втория потребител, който влезе на сайта ви, третият вижда пак първата версия, четвъртият вижда втората версия и така. Facebook показва вашата реклама на всеки потребител различна версия, за да види към коя има повече ангажираност, engagement, както споменахме, и коя реално се представя по-добре, за да може да ви покаже тези метрики и вие да изберете вашата най-добра реклама. AB тестинг се прави за седмица горе-долу и след това Facebook автоматично ви праща репорт. Това е като цяло за най-важните метрики. Ще имате достъп до този файл, за да си ги гледате, да си правите, да хвърлите по един поглед, ако не се сещате определена метрика, за какво е. Оставям ви го в School. Надявам се, че сте разбрали
всички метрики. Ако имате някакви въпроси, пишете ми, пишете в School или ми пишете на лично съобщение и ще обясня. Никакъв проблем. Очаквам ви в следващото видео.